До 8 пъти над нормата достига замърсяването на въздуха в София. Това отчитат учени от Софийския университет след въвеждането на пилотния проект за проследяване качеството на въздуха чрез дронове. Какви са приемливите стойности и как се отразява мръсния въздух на човешкия организъм, разказва стажант-репортерът ни Габриела Георгиева. Допустимата концентрация за фини прахови частици е 50 микрограма на кубически метър, като отчетените в столицата са от 15 до 400. Имаме стойности в района на квартал Филиповци, след нерегламентирано изгаряне на различни материали, стойности над 1500 микрограма. И там точно при Филиповци има един много особен случай, тъй като имаме един естествен топографски наклон. Всички тези проблеми с замърсяването се пренасят към Люлин и се натрупват в най-низките части на квартала. Специалистите споделят, че нивата на замърсяване всеки дневно варират, спрямо най-различни фактори. Това става ясно след приключване на пилотния проект на Софийския университет съвместно с Столична община, в който всеки месец по 4 пъти за период от една година беше издиган дрон на височина от 60 метра. В различните части от годината различните локации имат различни параметри по отношение на качеството на атмосферния въздух. Това, което обаче е ясно, че в София общо взето имаме една предразположеност във връзка с това, че самата котловина е с много специфичен характер, на определени локации, които са, така как да се каже, по-податливи на замърсяване. В зимните месеци температурната инверсия застава като похлупак над София и другите градове от страната, които се намират в подобна географска позиция, заобиколени от планини или хълмове, и тогава въздуха не може да се движи. И оттам идва проблема. Ние трябва да издишаме всичко, което сме произвели. В София има разположени сензори на 22 локации, които ежедневно предоставят актуални данни. Столичната община отчита, че транспортните превозни средства са основен фактор за замърсяване на местата с по-засилен трафик. В жилищните и по-отдалечени райони замърсяването основно се получава от битово отопление. В тази връзка общината вече изпълни проект за подмяната на старите топлоуреди на 8000 домакинства. По отношение на ограничението на използването на твърдите горива, Столичен общински съвет прие наредба за създаване на зони от ниски емисии. По отношение на битовото отопление, тя е разделена на две фази или на два етапа. От началото на следващата година ограничението за използване на твърди горива, това са предимно въглища и дърва, обхваща 9 централни района и важи за сгради, които са разположени по улици, по които има топлопреносна или газопреносна мрежа. Статистиката в световен мащаб показва, че всяка година има близо 2 милиона преждевременни смъртни случая от заболявания вследствие на мръсния въздух. В най-голям процент, 29%, това са сърдечно-съдовите заболявания. На второ место исхемичния инсулт. Вече хроничната обструктивна белодробна болест и пневмониите са на трето и четвърто място, като така заболявания, които се увеличава риска при замърсяване на въздух. А за да избегнем рисковете за здравето, експертите съветват. Ползвайте повече градски транспорт, гледайте картите, предпазвайте си, не излизате навън, пазете здравето си. Когато променим нашите навици, тогава ще променим и средата. Това е и за въздуха, това е и за обществото общовалидно. Трябва да сменим начина си на живот. За твоя ден, Габриела Георгиева. Оставаме на темата с мръсния въздух. Бърз отказ от въглишните централи в България ще спаси 3600 живота на Балканите. Това твърди международно проучване. Над 330 души годишно умират, забележете, заради замърсяването от тецовете. Отново данни на това проучване. Вредите и механизмите за намаляване на вредните емисии обсъждаме сега с Десислава Микова, която е координатор на кампанията «Климат и енергия» в Greenpeace. Тя е тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли. И Димитър Иванов, нашия колега, когато включваме сега с Юлиан Семерджиев, председател на съвета на директорите на ТЕЦ 3. Митко, имаме ли готовност и теб да те чуем и видим? Добре, здравей. Имаме готовност, разбира се, от ТЕЦ-3, където самата Десислава беше преди известно време. Искам да ви покажа къде. Ето там горе на онзи голям комин. Тогава активисти на Greenpeace изписаха един голям надпис
крайм, престъпление, който след това обаче отеца заличиха с това знаме, което виждате в момента зад нас. Така че готови сме да отговорим на всичко, което тя ще каже. Господин Семерджиев също е тук. Той тогава също присъстваше на това, което се случи. Държиш така на линия, за да може чувате и разговора в студиото. Разбира се, ще започна първо с това проучване, защото шокиращи са данните. Пак повтарям, бърз отказ от въглищните централи в България ще спаси 3600 живота на Балканите, се твърди в проучването. И над 330 души годишно пък умирали заради замърсяването от тецовете. Госпожо Микова, пак добре дошли тук в студиото. И давайте сега да ни разкажете на база на какви данни се правят тези изводи, как е извършено проучването и защо България всъщност трябва бързо да се откаже от въглищните централи, директно по тезата ви. Защото и по този въпрос в обществото има две страни като гледна точка. Шокиращи са данните за това, което замърсяването на въздуха, специално от въглищните централи в България, причинява. Но проучването показва какви всъщност ползи имаме като държава и като общество, ако предприемем бърз отказ от въглищата, като под бърз отказ се разбира това България да постепенно да намали въглищните мощности по години и по проценти до 2035 година, като тези въглищни мощности да се извеждат от експлоатация по предложението на правителството, така наречената пътна карта, и да се извеждат от експлоатация както мощностите за производство на електроенергия, така и топлофикациите на въглища, които в България са няколко и са в доста лошо състояние. И изследването показва, че ако България предприеме този по-амбициозен преход отвъд въглищата, който не е свръх по-амбициозен от настоящата идея до 2038, има огромни ползи както за икономиката, така и за общественото здраве. А изследването използва три вида данни. От една страна източниците на замърсяване, като централите в България. Те са генерално концентрирани в източната част, в Маришкия басейн и също така в Западна България, където са ТЕЦ Бобов дол и ТЕЦ Република в Перник. И между другото, във връзка с предходния репортаж, скорошно изследване на Националния институт по метеорология и хидрология показва, че 30% от въздушното замърсяване в София се дължи именно на пренос на въздушни маси от ТЕЦове, които са на 30 и 70 км от столицата. Сега, колеги, върнете графиката, защото от началото на разговора започнахте да въртите едни графики. Ето, виждаме, казват ми колегите, това е информация към момента от замърсяването като данни, как изглежда цялата картина. Какво виждаме? Тази кои графика, райони са най-засегнати? Тази графика показва разпространението на замърсяване с ултрафинни прахови частици, които са един вид от замърсителите от въглищните централи за 2023 година. Това е взети са средните стойности за 2023 година. Като се вижда на графиката, че замърсяването излиза извън границите на България и засяга и територии и общности, включително в Северна Гърция. Замърсяването стига чак до Атина, в Турция, Северна Македония и Сърбия. Като Гърция и Северна Македония дори са наши съседни държави, от които България може да вземе доста добри примери. Те имат вече идеи как да трансформират енергийните си системи доста преди 2030 година. Реализирани ли са обаче тези идеи? В Гърция, да. В Гърция. Добре, значи от Гърция можем да почерпим опит. Въпросът е да са реализирани. Последно към вас и ще се прехвърля вече към колегата Димитър Иванов, защото виждам тук на монитора до мен, че стоят и чакат също да вземат отношение по темата. И именно заради това ви питам. Това, което разказвате за здравните анализи, проучвания, данни, сякаш звучат безспорно, че има вреда за здравето ни. Има начини, казвате, и огромни ползи и за икономиката, и за здравето ни, бързо да се откажем от въглищните централи и да се пренасочим към други източници. Какви обаче? Ако гледаме в изцяло икономическата гледна точка, защото хората протестираха, понеже ще останат без работа, техните семейства ще останат без хляб.
образно казано. Тоест, държавата трябва да се погрижи за тях. Имаше планове, които се изготвиха. Каква е информацията, която обаче вие имате? Колко бързо може да се случи това и ще има ли наистина загубени работни места, като в никакъв случай не искам да поставям работните места срещу човешкото здраве? Защото ми се струва, че би следвало да сме наясно кое е по-важното. На първо място, в 21 век не бива да се прави това противопоставяне между чист въздух и чиста околна среда и работни места. И вече имам достатъчно решения, които да избегнат този тип фалшива конфронтация, бих казала. Иначе България безспорно закъсня и изгуби цяло десетилетие в опит да... Какво правим обаче? Изгубеното време, то е ясно. Протести, хората излизаха в страх, че ще си загубят работата, че няма как да си издържат семействата. Викаха ги на срещи, даваха им отсрочки, пак излязоха на протест сега. Нещата назряват вече. Изгубено е времето. Какво правим? Не можем да си позволим да изгубим повече време и е важно да има абсолютно реалистични решения. И част от реалистичните решения са тези планове, как да се случи прехода. Но плана как да се случи прехода няма как да включва въглища до 2038 година, защото това вече е повече от ясно за всички и дори е... До преди няколко години казахме, че България произвежда между 40 и 60% от енергията си от въглища, докато тази година вече този процент е само до 40, защото има много трансформации, има много навлизане на много възобновяеми източници. Проблема с тях е как да се демократизира тази система, така че да се произвежда енергията по-близо до местата, където се потребява, т.е. гражданите да имат възможност да се включат в енергийната система много по-гъвкаво, чрез производство за себе си и чрез включване в енергийни общности. Добре, това е много закъсняло. Още един въпрос към вас. Той е в последствие, след като включим колегата Димитър Иванов с Юлиан Семерджиев, и той е по отношение на това дали всъщност властта ви търси, държавата ви търси за някакво взаимодействие, за някакъв опит, който да почерпи, защото очевидно вие имате идеи. А всъщност въпроса, който аз ви зададох за прехода и за това какво се случва с работните места, той не е толкова към вас, да не кажа изобщо, а е към държавата. Надявам се отговорите обаче да ги получават енергетиците, които се тревожат, че ще загубят работата си. Митко, идвам към теб. Първо, по темата за здравните данни, сериозни числа се чуха в студиото ни. И после, нека да влезем в темата наистина с този преход, който да бъде много, много по-бърз и скоростен от 2038 година. Да, господин Семерджиев, да коментираме тези данни, които се изнасят за това какво причинява вашата работа и това ли е въпроса? Чистия въздух срещу работните места всъщност? В това бяхте прави, че не следва да се поставя едното спрямо другото, но абсолютно не можем да приемем тези данни. Считаме, че същите са напълно спекулативни. Считаме също така, че ако трябва да се спекулира по тази тема, с много по-голяма така степен на достоверност бихме казали, че ако бързо се закрият въгличните електроцентрали, това ще доведе неминуемо до енергийна бедност, която вероятно ще отнеме много повече животи. Нека да се върнем само за секунда на тези данни. Преди малко с вас си говорихме, преди да започне същинския разговор, че вие сте правили справки през годините, включително и с болниците в региона. Какво показват тези справки всъщност? Точно така. Конкретно за региона на Димитровград сме правили справка, където ние оперираме като дейност. Справките показват, че няма завишаване на броя на заболелите. Ние сме поставили акцента върху белодробни, сърдечни заболявания. От Рези и от болницата са ни отговорили за 5-годишен период назад, че няма завишаване на броя на заболелите вследствие на нашата работа. В същото време обаче хората тук няколко пъти излизаха на протест срещу буквално чернилката, която виждат, когато теца работи. Вие няколко пъти бяхте глобявани. Има ли вариант това да не бъде така? Докато все още работи тази централа, има ли вариант тя да замърсява по-малко? Разбира се, ние направихме много действия и много мерки сме предприели за подобряване на техническите, също и на екологичните параметри, с които работим, но в крайна сметка считам, че следва да имаме от страна на държавата гаранция за нашата работа. Тоест, за да инвестирате работа... суми в това да е по-чист въздуха, вие трябва да продължите да работите. Това ли казвате? Ами разбира се, тези инвестиции се случват чрез работа.
Няма как по друг начин да стане това нещо, но пак повтарям, че категорично отказвам да приема, че тецовете са причина за заболявания, за смъртност и така нататък. Ако беше така, следваше тази дейност да бъде криминализирана и да бъде забранена по цял свят. Споменахте преди малко енергийна бедност, която би била следствие от това тецовете, тези централи да бъдат закрити. Защо смятате така? Няма ли вариант тази енергия, да, както казват и от Greenpeace, и много специалисти, да я получаваме от други източници, а не точно от въглища, да речем? Ами ето ще ви дам за пример днешния ден. Направих справка преди малко, преди да почне репортажа. 40% от електроенергията в България и от топлоенергията идва от тецове и от въглищни електроцентрали. Тези 40% в такъв мразовит ден, без слънце, без вятър, откъде да бъдат взети? Някой трябва да измисли, да даде конкретен отговор. Защото иначе така да се говори общо, ще възобновяваме енергийни източници. Много добре звучи, действително звучи прекрасно, но на практика нещата стоят по друг начин. На практика, нека само преди да се върнем към студиото, да кажем колко хора работят специално тук в ТЕЦ Марица 3 и биха останали без работа, ако тази централа бъде затворена. Конкретно в ТЕЦ Марица 3 работят около 350 души, пряко заети. Има и отделно косвено доставки, снабдяване и така нататък. Няколко стотин души. Добре, благодаря ви за сега. След малко отново ще се върнем насам. Да, Митко, станете така на линия, защото разговора го продължаваме. Първо, по това, което чухме от господин Семерджиев, госпожо Микова, отговорете. Той твърди, че тези данни са спекулативни. Отправили са дори молба, здравни справки са правени към здравните власти в района на Димитровград, които показвали, че няма завишение на броя на заболелите от тяхната работа, като периода е бил 5 годишен, като здравна справка. Има много научни изследвания, които пряко показват щетите от замърсяването на въздуха с фини прахови частици и серен диоксид. И е много добре доказано в науката каква е връзката между излагането на населението на такъв тип замърсители и здравните ефекти от това. Колегата Димитър Иванов, между другото, напомни, че хората са излизали на протест заради въпросната чернилка от работата на ТЕЦа. Господин Семерджиев каза, че са предприели действия това нещо да се минимизира. Не знам по какъв начин, вероятно си има някакви технологични термини за това. Достатъчно ли е обаче това? Димитровград е едно доста интересно място. Само за 2 години и половина, откакто рестартира работата на ТЕЦ Марица 3, след няколко години студен резерв, в града бяха регистрирани 62 превишения на нормите за серен диоксид, като наша справка показва, че ТЕЦ Марица 3 не е работила в едва 3 от тези случаи. И за сравнение с предишни години е имало в рамките на цялата година по няколко превишения на средночасовата норма и почти не са регистрирани превишения на среднодененонощни норми, което пряко показва въздействието на централата в Димитровград, на град Димитровград. И тези връзки са дори така много ясно описани в документи на регионалната инспекция, която контролира тяхната дейност. Последната година значително по-малко са регистрираните превишения, но това вероятно се дължи на факта, че ТЕЦ Марица 3 дълго време миналата година не работеше и това беше в по-топлите летни месеци. Интересно е също, че през последната година се наблюдават особени проблеми на тази инсталация с така наречените неорганизирани емисии, които излизат от буквално цялата сграда и съм сигурна, че има поне един регистриран и документиран случай на неорганизирани емисии от последния месец, когато централата работи. А като казваме, че тази сутрин 40% от енергията на България се произвежда от въглища, също е важно да споменем, че е ясно, че има много сезонни тенденции в тази посока и е важно да се гледа как се променят нещата в по-дългосрочен план. Също е важно да отбележим работи ли ТЕЦ Марица 3 тази сутрин и на каква мощност работи, да кажем, най-голямата централа, с която разполагаме, ТЕЦ Марица Изток 2, която има инсталирана мощност от 1600 мегавата, но във вчерашната сутрин, когато аз проверих за последно, работеше с 1/4 от мощността си и 3 включени блока от 8. Това за ТЕЦ 3 ли говорите или за 2? За Марица Изток 2 говоря. Работи ли ТЕЦ Марица 3 тази сутрин? Сега ще попитаме, господин Семерджиев. Сега, Митко,
Първо, да, работи ли теца в момента? И после ми е любопитно, защото признавам се, аз не смятам, че дискусията е толкова между еколозите и работещите в тецовете, а по-скоро работещите в тецовете трябва да получат информация от държавата. Та какво знаят те от държавата, от властта? Кога се готвят да преустановят дейност? Но не да я спират, а да я преустановят, т.е. да се откажем от въглищата, обаче хората да си запазят работните места, като се ориентират в друга посока, за която, разбира се, държавата да поема ангажимент. Да, разбира се, господин Семерджиев, работи ли? Очевидно не работи тази сутрин ТЕЦ Марица 3. Да, тази сутрин не работи, но в началото на следващата седмица ТЕЦ Марица 3 ще бъде включен в работа. В момента се извършва профилактика. Годишна профилактика. Това, което вие чувате, разбира се, въпросите от студиото, всъщност е, може би, най-важно. Има ли яснота кога предстоят тези процеси, за които говорим от толкова много години, за да бъде приключена тази тема, може би, веднъж завинаги? Ами, за съжаление, няма. За съжаление, все още има голяма неяснота от страна на държавата по отношение на това каква е нашата съдба. Какво ще се случва с въглищните централи, какво ще се случва с всяка една конкретна централа. Както знаете, няколко региона бяха включени в тъй наречения справедлив преход. Нашия регион, за съжаление, беше изключен от този, изобщо не е споменат там. Но в крайна сметка вие видяхте и аз споделих, че тук работят около 350 души, 350 семейства, което означава затваряне и безработица, още по-обезлюдяване на регион Хасково. Нека кажем всъщност, че ТЕЦ Марица 3 е изключително малък ТЕЦ на фона на останалите централи, за които споменаваме, и ТЕЦ Марица Исток 2. Не може да се сравнява като брой на хората, но когато стане ясно, че тези централи ще спрат да работят, тези хора с какво биха могли да се занимават? Те са тясно специализирани. Има ли някакво бъдеще за тях? И точно така. Не знам точно с какво биха се занимавали. Това са енергетици, това са хора, които само централите, ако се гледат изолирано, действително ще има много хора, които ще загубят работата си, но това води след себе си още една скрита безработица, хора, които са така косвено свързани с тези производства. Също така миньорите, които са много на брой, също ще загубят работа. Да не говорим, че пак искам да спомена за тъй наречената енергийна бедност, което действително не е нищо добро не ни чака, ако бъдат затворени въглищните централи. Благодаря ви за този разговор. Оставаме в очакване. Разбирате, и самите енергетици не знаят все още до кога ще работят. Митко, в този ред на мисли, наистина последен въпрос на финала сме. Ще протестират ли? Ще ги видим ли отново в София, на срещи с властта? Имат ли протестна готовност? Следва ли нова серия от протести, господин Севърджи? Разбира се. Разбира се, ние по никакъв начин няма да се предадем толкова лесно. Защото нашите искания са справедливи и ще ги устояваме до край. Имате ли някакви конкретни планове, кога това ще се случи? Водят ли се разговори в тази посока? Ами пак повтарям, че ние се държим на тъмно в момента. Никой не се е обърнал към нас. Всичко е чрез медиите, през медиите по някакъв скрит начин, по някакъв таен начин. Когато усетим, че има опасност за нашите работни места, ще предприемем мерки незабавно. Тоест вие очаквате държавата да започне по някакъв начин отново диалога? Разбира се. Разбира се. Ние сме винаги отворени за диалог и лесно можем да бъдем открити. Добре, благодаря ви отново. Да, аз благодаря на теб, Митко, че успяхме заедно с теб в екип да направим възможна тази дискусия и да сблъскваме различните гледни точки. Благодаря на господин Семерджиев, че е приел да участва и да застане пред камерата ни. И пак, може би е хубаво да кажа, че тук трябва да имаме активен разговор и диалог с държавата, за да не се изправят хората един срещу друг. Защото то на практика това се получава. Еколози срещу работещите в тецовете. Човешкото здраве, смятам, че е над всичко. Това е, разбира се, лично мое мнение. Госпожо Микова, финално изречение. Остава ни, даже приключени последната минута, но едно изречение на финала е от вас.
Единствената сигурност, на която всички бихме могли да се доверим, е ясен план за поетапно извеждане от експлоатация, защото обещанията за продължаване на работата до 2038 година са илюзия и не можем, никой от нас не може да си позволи да им вярва, без да планираме прехода истински. Най-вече заради работните места, но и заради здравето, с което всички ние плащаме за замърсяването на въздуха. Благодаря ви много за това участие.